Пайдала джинс се заинтересувах по най-различни причини, най-вече да подобря здравето си. Имам, във всеки случай мислех, че имам само няколко проблема. Като болки в кръста, болки в гърба и общо взето цялата дясна част, ръка, крак и таз. Какъв е резултат? Гърбът не ме боли, мина. Енергията ми се повиши, не споделих почти на 100%. Вече достатъчно добре и двата крака ми служат. Добре се разтягат, но има още какво да се работи. И най-вече вчера диагностицирах точното място на мой проблем. Надявам се съвсем скоро и него да излекувам. Много съм доволна. Благодаря на Мастер Шал. This is Vessel from Sofia. Her problem was that she had pain in her low back and the whole back, and her whole right side was painful. The result from the 7-day workshop is that she has no pain anymore, and she's very stable, and also she stretches very well with both legs. And she wants to thank Master Shao.